Над 200 участници се включват в международното изложение на следдипломното бизнес образование. Кандидатите вече са завършили бакалавър, натрупали са трудов стаж, но се интересуват от магистърски програми у нас и в чужбина. В изложението за образование участват 19 международни бизнес университета, които предлагат онлайн обучение и възможност за стипендии. Повече по темата от репортажа на Християния Червенкова и оператора Цветан Атанасов. Във Виенския университет за икономика и бизнес отдавна тебешира и черната дъска са заменени от модерни технологии. Лекциите, например, студентите могат да прочетат на таблет, който получават безплатно от университета. В предаването "По-добра Европа" сме ви разказвали за няколко българи, които учат или са завършили MBA програма във Виенския бизнес университет. Има идеи, които и техники, и технологии, които определено си отбелязвам, че могат да се реализират. И се свързва с това, което аз правя в момента и наистина могат да подобрят начина на моето изпълнение на задачите ми. По стъпките на Александър върви и Дора, която се интересува от магистърска програма в чужбина. Целта е да започне свой бизнес. Един от вариантите е именно Виенският университет за икономика и бизнес. В случая става въпрос за програма, която включва и ходене в чужбина за по 2-3 дена, което ти позволява да работиш в същото време. А останалото време се извършва обучението онлайн. На фона на таксите у нас, в чужбина, те са в пъти по-високи. Магистратурата на Дора би струва около 30-40 хиляди евро. Затова университетът предлага и социални стипендии. Често, например, стипендията покрива таксите за обучение. Стипендията, да кажем, 35% намаление от редовната цена на обучение. Какво покрива ли искате да? Покрива всичко без разходи за пътуване в чужбина и престоя там. Предлагаме стипендии за студенти от Централна и Източна Европа, но имаме и специални стипендии за жени лидери. От тях биха могли да се възползват и българските жени лидери. Ние искаме да насърчим повече жени да израстват в кариерите си. Истината е, че когато погледнем в средния и висш мениджмънт на една компания, се оказва, че мъжете преобладават. Ето това е нещо, което искаме да променим чрез нашите специални стипендии за жени. Степените MBA са насочени именно към хора, които вече са работили в бизнеса и искат просто да получат още по-висока квалификация и да се подготвят за управленски позиции. Срещите на 4 очи позволяват на бъдещите студенти да направят избор за магистратура по бизнес администрация, мениджмънт, финанси, маркетинг и инженерни науки.